Здравейте, намираме се на базара в София, който е организиран от Base Академия, на курс, на който съм се записал. И това е масата, която мога да ви покажа. Всичко е на основата на колоидното сребро. Но днес ще се спрем точно върху златния оцет, който сме създали с органично злато. Една от функциите на епифизата е да снабдява организма с злато. И ние му даваме с този оцет органично злато. Улесняваме функцията в тази насока, и в което той се насочва по-силно към работата си с хипофизата, щитовидната жлеза, и оттам вече се работи върху хормоналния баланс. Като има още много функции, които са близки до тези, които са свързани с, как да го кажем, моноатомно злато, някой ако е чувал. Има някои неща, които се доближават до свойствата, които има. Не е същото, разбира се, но има много сходни неща. Хубав ден!